какво ще споделят колегите в точно този втори панел за работещите примери и решения. И за това Атаро Клима, като един от най-известните и наложили се брандове в сферата и в сектора, могат да ни споделят техния опит. С нас са инженер Айгатов и инженер Ганчев, които ще презентират какво Атаро Клима предлага в момента на българските партньори. Здравейте! Здравейте! Казвам се Чавдар Айгатов и съм управител на фирма ЕОН. ЕОН е част от структурата на Атаро Клима, която се занимава с производство на метална конструкция, изграждане на фотоволтаични и биогаз инсталации. Направим впечатление, че в презентацията на колежката преди нас биогаз инсталациите Раско кривата беше стопирана 2016 година. Така, Атаро Клима е лидер в областта на вентилациите и климатизациите. Атаро Солар е търговска марка на Атаро Клима, която е за соларни инсталации. Така, предизвикателство естествено при всички менеджери, които имат собствена производствена сграда, е да намалят разходите за обслужване. В това число влизат и разходите за потребление на електричество. Фотоволтаичната инсталация е решение за намаляване на тези разходи. Така, фотоволтаичната централа носи всички тези неща, всички тези предимства на бизнеса, ниска, по-ниска себестойност на електричеството, независимост към промяна на цената на енергия, еднократна инвестиция, безплатна суровина за производство на енергия, това е слънчевата енергия, получаваме система за подробен анализ на потреблението и управление на сградния ресурс. Улеснена процедура за изграждане, но малко тегава. 100% възвръщане на инвестицията. Използване на покривната площ и като запазване на изолационните свойства. Говоря за покриви, които са хидроизолирани с мембранен тип или с друг тип хидроизолация. И намаляване на разхода за реактивна енергия. Така, ЕОН и Атаро Клима разполагат с екип от специалисти, които отговарят за проектирането, собствено производство на конструкция и монтаж на конструкцията и на цялостно като на фотоволтаичната система. Процесът на производство е автоматичен, механизиран. Имаме собствен цех, доста голям, с над 20 ролоформоващи линии за производство на метална конструкция, които типове ще презентирам в следващите слайдове. Тук имаме едно клипче, ако може да го пуснем. Кратко клипче за процеса на производство. Всички ролоформоващи линии са дублирани за всеки един профил. Имаме две линии, така че ако стане проблем с цената, да се перфорацията, т.е. всички отвори, които се използват за скъпяване на цеглени, напречни сърдици, могат да се произвеждат и се перфорират в самата линия на производство. Може би клипа е по-тежък за това. Линиите са автоматизирани. Естествено си брандираме продукта. Използваме системата за качество ISO 9001. Упражняваме постоянен контрол на производството, като капацитета ни е 1 мегаватт производство на конструкция за 24 часа. От 2011 година сме на пазара за производство на метална конструкция. Някои от големите проекти в България са с наша конструкция. Естествено и много фирми-инсталатори закупуват от нас метална конструкция. Както казах, изработваме конструкции за всякакъв тип наземен и покривен монтаж, които ще ви ги покажа в едни кратки слайдове. Всички инерционни характеристики на металните профили ги има в техническия каталог. Достъпни са на сайта на Атаро, на ЕОН, на Атаро Солар. Наземни инсталации. Така. Първият модел, който искам да презентирам, това е модела C1P.
Инсталацията, т.е. конструкцията е с C профил, модел е едно портрет. Едноколова конструкция, тя е подходяща за панели с широчина, която е посочена до 1142 и височина до 2400, т.е. и големите мощности панели. Конструкцията е лесна за монтаж, основно нашите конструкции са набивни, като нали, след време е възможно рекултивирането на терена, на който се монтират. Модел C2P. Това е двуколова конструкция за разположение два панела портрет. Отдашна е за всякакъв тип размер модули. Конструкциите при нас се изработват и се предлагат с всички необходими крепежи, клипси за монтажа на фотоволтаичния модул. Материалът, който използваме е горещо подцинкована S350, цинк магнезий. Това е материал, който ние сме в много добри взаимоотношения с Voestalpine Австрия. Материала се купува от тях. Така. Изток-запад. Модел C1P, изток-запад с различни градуси. Масово се използва 10-15 градуса. Отново набивна конструкция, подходяща за панели от всякакъв тип размер. Същия тип конструкция изток-запад за два панела портрет. Двуколова. Едно портрет, това е с наш профил W, който е профил тип рамка, в който ляга панела. Този тип конструкция е по-удачна за панели с по-малък размер. Понеже всеки един производител на фотоволтаични панели си дава местата на укрепване на панела, с които инсталатора или конструктора трябва да се съобрази, за да важи гаранцията на самите панели. Така че малкият размер панели до 1730 предполага захващане в устрани на къста страна на панела. Така, наземна набивна конструкция W2P, 2 портрет, в случай едноколова, тя е също подходяща за панели с по-малка дължина, до 1742 мм. Другия тип конструкция е W3L, 3 landscape разположение, в случай едноколова, като тя може да бъде и двуколова, естествено. Ползваме нашия лицензиран профил W, W80, W100, което панелите също лягат като в рамка. Тип рамка. 4 ландскейп, тази конструкция може да бъде и 5 ландскейп, и 6 ландскейп. Малко тегава за монтаж, понеже задния край идва на доста голяма височина, но и имаме като разновидност, така че някъде, където терена не позволява възможност за разпростиране на друг тип конструкция, може да се направи една голяма маса с този тип профили. Така, тук имаме също един клип, който ще помоля да пуснем. Това е за самия монтаж на терен. Отделните етапи на монтаж с набиването на основните пилони, вертикали, греди, столици. За тези от вас, които не са виждали реално монтажа, въпреки че не вярвам да има такива, какво представлява самия монтаж. Фирмата ни, освен производство на метална конструкция, се занимава с монтажни дейности до ключ на фотоволтаични инсталации, като имаме около 6 набивни машини, екип от над 200 човека монтажници, логистика, доставка и монтаж. Извършваме също електрооборудване, имаме представители сме на Jinko Solar за България и на Како инвертори, които са производство на Siemens. В случая това е един парк, който наскоро приключихме в Сливен, 40 мегавата, бившето голф игрище.
Колегата Ганчев е конструктор в нашата фирма. Той може да отговори на ваши въпроси относно самата конструкция, как я изчисляват. Може да ви даде данни, ако ви трябват за проектиране. И така, той е основен наш проектант на конструкциите, които използваме. Имаме наши разработки за специални клампи за монтаж на фотоволтаични панели, които не са като стандартните алуминиеви клампи, а се захващат отдолу на долната част на рамката на панела за столицата, които улесняват в голяма степен монтажа на фотоволтаични модули. Преминаваме нататък. Покривни инсталации. Напоследък изграждаме доста индустриални инсталации, които са за енергията от фотоволтаика, се използва за собствено потребление в сградите, с и без продаване на излишка, като предлагаме решение за всякакъв тип покриви. В случая монтаж по наклона на покрива, който може да бъде от термопанел, LT ламарина, покривен фалц или който ще го видите по-нататък. Системата е подходяща за всякакъв тип размер модули, лесна е за монтаж, като спазваме разстоянието, което е необходимо за охлаждане на панелите. Показах ви в предишния слайд системата за монтаж по наклона на покрива. Естествено имаме система, която повдига панела на необходим градус за по-силно производство. Повечето индустриалните покриви, както казах преди малко, са с хидроизолационно покритие, тип мембрана, тип битум, които не позволяват анкерирането на конструкцията към покрива. В случай използваме бала система, която бала система е с утежняване, ползват се баласти и избягваме контакта метал с хидроизолационното покритие посредством гумени подложки. Системата е подходяща за модули и с по-голям размер. За по-големия размер се слага допълнително в средата друго укрепване. Защитена е с капаци за ветровите натоварвания и натоварването на самия покрив е дадено и в каталозите с колко килограма на квадрат метър, за да може да се направи самия проект. Същия тип бала система, само че изток-запад. Една доста разпространена система за покривни инсталации, която позволява разполагане на по-голяма мощност върху единица площ. Така, монтаж на ламаринен покрив тип покривен фалц или така наречените шлебак системи, които не са много разпространени в България, но все пак ги има и имаме решение за тях. Тук също така не е позволено разпробиване на покривното покритие. Ние се захващаме с специални планки за самия фалц, където трението е доста голямо и ни позволява приплъзване на конструкцията на покрива. Така, карпорт системи, паркинг системи. Имаме различни варианти на паркинг системи. Изграждали сме доста отдавна малки паркинг системи. Това е паркинг в нашата производствена база, който е с общо инсталирана мощ 150 кВт, bifacial панели и си го ползваме за собствени нужди. Малко е по-висок и позволявайки под него да паркират бусове, автомобили и така. Тук ще презентираме в едно видеоклипче някои по-стандартни и нестандартни монтажи. В случая Synergy Tower, това е кулата, която е до зала Арена Армеец. Доста сложен монтаж, използвайки системата от наши W профили. Монтажа е на 85 метра височина, 150 кВт инсталация за собствено ползване на сградата, като височината от кота покрив до самата инсталация е 16 метра. Доста добре справиха колегите монтажници, инсталацията работи.
Дори скоро видях, че пространствата, които не можем да разположим панели, защото все пак те са с правоъгълна форма, остават и не триъгълници, вече са затворени. Като ако колегите зададат въпроса как става обслужването, има си начин. Това е надпокривно пространство, което не е офис пространство, все пак то има разположени съоръжения горе, така че не е нужда уплътнение между панелите. И следващия клип, който е завода на Вюрт в Белозем. Тук имаме комбинирана инсталация по ската на покрива с наклон, без наклон и покривна инсталация тип баласт. Кратък клип, който ви представя етапите на изграждане. Захвата на конструкцията не става към ЛТЛ марината, става под покривната конструкция на сградата, там където термопанел е захванат за нея. Тоест ние не разпробиваме конструкцията на допълнителни места, да избегнем естествено проникването на влага, ще така нататък. Тази инсталация също работи, пусната в експлоатация. Ето ги баластите. При изток-запад баластите са разположени вътре в панелите. Лесен е достъпът до панелите за евентуален сервис, за подмяна и така нататък. Това е. Благодаря за вниманието. Ако имате въпрос, сме на разположение.